Днес ще припомним отново, че е Международният ден на потребителите. По този повод Държавната агенция за метрологичен и технически надзор организира две кръгли маси в градовете София и Варна, които ще се проведат под егидата на министъра на икономиката. Целта на събитията е насочена към това да се гарантира пускане на безопасни продукти на пазара в европейското икономическо пространство, като се обърне внимание, особено внимание на безопасността на децата. Доколко безопасни са играчките у нас и за какви опасни стоки трябва да внимава българския потребител, това ще разберем от госпожа Мариета Мухтарова, която е експерт в главна дирекция надзор на пазара в Държавната агенция за метрологичен и технически надзор, която е вече в студиото и ще бъде всъщност модератор на кръглата маса в Варна. Добро утро, госпожо Мухтарова. Добро утро. Радвам се, че сте тук в студиото. И на мен ми е изключително приятно, че са във вашето студио. Да започнем с това, че съвместно с Комисията за защита на потребителите провеждате кампания, освен кръглата маса. Какво всъщност включва тя? Всяка година на 15 март по повод Световния ден на потребителя, ние с Комисията за защита на потребителите извършваме традиционна кампания, която е под егидата на Министерството на икономиката, в която двете институции съобразно своите компетенции извършват проверки, като насочеността на Главна дирекция надзор на пазара е извършване на проверка на продуктите да бъдат придружавани задължително от инструкция за употреба на български език. Една инструкция за употреба, която е изключително много важен документ, тъй като в тази инструкция за употреба производителът, след като е извършил необходимите изпитания, извършил оценяване на съответствието, той посочва предвидимите рискове. Посочва по какъв начин трябва да се извърши употребата на самия уред, на самия продукт, монтаж, ако е необходимо, експлоатацията, поддръжката. Затова потребителите трябва да четат тази инструкция, да я спазват, за да няма после някакви непредвидими инциденти. А и това си е вид поемане на отговорност от страна на производителя. Абсолютно. По принцип, когато с слагането на маркировката за съответствие си маркировката, производителът гарантира, че всъщност той поема необходимата отговорност за дадения продукт, за неговата безопасност, че е извършено оценяване на съответствието. И след когато постави тази маркировка, той издава декларация за съответствие, която показва на какви нормативни документи отговаря, на какви са изискванията, които са заложени в самия продукт. Съответно, тези изпитвания, които, тези стандарти, на които са извършени, на базата на които са извършени стандарти, са извършени необходимите изпитвания, той има предвид и при написването на самата инструкция. Да. А тук се донесла едни брошурки интересни, така нека да разкажем за тях всъщност. Какво представляват? В тези брошурки, които ще бъдат представени и раздавани на информационните центрове, които се организират в днескашния ден в големите градове Варна, София, Пловдив и в Бургас. Във Варна това са такива информационни центрове, понеже все пак ние сме в град Варна и мисля, че е добре потребителите да знаят къде във Варна се предлагат, ще има такива информационни центрове. Това е Практикер и Гранд Мол Варна. Само ще моля без търговски марки, тъй като не било да споменаваме търговски марки. Това са търговските магазини, в които всъщност ще извършат. Да, все пак от така, съвета електронни медии не седят, така че не бива. Добре, разбира се. Извинявам се тогава. Да продължим с брошурките. И в тези брошурки всъщност има написани съвети към потребителите, как съвети, полезни съвети, как те да използват, какви всъщност играчки. В момента тук брошурките се отнасят до играчки, до газови бутилки и съответно до електрически съоръжения. Да, газови бутилките, това са едно от най-опасните неща всъщност. Да. Има и доста инциденти такива, знаем. Напоследък, така, че да, наистина доста инциденти, нали, в област, специално с газови бутилки. Със сигурност е важно да има инструкции и точно по това. Много е важно, нали, и начинът по който се използват и на какво трябва да отговарят самите продукти. Казахте детски играчки. Толкова опасни детски играчки има на пазара? Ами има. Има, но
аз мисля, че все пак благодарение на усилията, които полагаме като надзорен орган, опасните играчки намаляват. И с нашата статистика, която ние си правиме, с всяка изминалата година процента на опасните или бих казала несъответстващите играчки, да, които играчки или продукти, които отговарят на изискванията, които са заложени в административните изисквания, които са заложени в наредбите, съответно, на които трябва да отговарят определените продукти, намалява. А какви опасности за живота и здравето на децата най-често крият тези играчки? Така, вашата практика, какво може да ни споделите? Ами, мога да ви кажа, че за една играчка, така честите рискове, това са риска от задушаване. Това може да попадне, особено са правени изследвания, играчки, които имат и цевидна форма, които имат сферична форма, малките топки, когато паднат в дихателните пътища, могат да предизвикат съответно задушаване. Друг така риск, това е риска от нараняване, който се предизвика от съответно от острите ръбове на щупени пластмасови играчки, особено твърдата пластмаса, както и необработени ръбове на дървени играчки. Един така съществен риск, това е от химически риск и от съответно пак от задушаване, това е, може да бъде, да бъде предизвикана от една от електрическите играчки. Да. Ние правихме такава кампания по отношение на електрическите играчки, особено тези играчки, които са с батериите тип бутон или R1. Тези батерии могат да попаднат в така наречения цилиндър, преминават свободно през цилиндъра за малки части, а цилиндъра за малки части, това е едно уриче, с което ние измерваме, то представлява се едно, имитира детското гърло. И когато преминават свободно каквито и да е части през това уриче, те съответно могат да предизвикат също задушаване или задаване на, преди всичко задаване, нали, от на потребителя. А потребителя в случая, това са най-малките, уязвимите деца, нали, деца, които са, това деца, е невинните деца. За това, нали, всяка една, това е задължение на родителя, постоянно да контролира и да наблюдава своето дете, наистина, за да няма нежелателни инциденти. Защото те са непредсказуеми, малките деца. Да. Те просто всяко едно нещо, те се мъчат да го лапнат, да, да го опитат. Да, казвате с топчетата, може. Особено да пък малките деца, малките, които са, говоря за 6-месечните, 10-месечни деца, които все още зъбките им никнат, те всичко, нали, тикат в устата си и ето това е. Може, нали, да предизвика каквото и да е задушаване. Задушаване може да се предизвика и от меките пълнени играчки, понеже заговорихме за малки деца. Меките пълнени играчки, те са играчки, които могат да се ползват в различните възрасти, но малките деца, бебенцата, когато лапнат, нали, тази играчка и тази играчка има шеф, който е много едър, има възможност бода на шева, нали, да е просто да има голямо разстояние. И съответно има възможност детето, лапайки играчката, да вземе, нали, от самия пълнеж. Когато с този пълнеж, то обработи, нали, пълнежа заедно с слюмката, се получава една топче, което детето може също да го погълни, да, и съответно да предизвика задушаване. Дори пушените играчки са опасни, това разбираме наистина. Да. Трябва да бъдат внимателни родителите особено. А освен играчки, какви други така опасни продукти на пазара? Други така опасни продукти, това са електрическите продукти. Имаме електрически скари, бързовари, личните предпазни средства, да, също могат, каските, сноубордистските каски, каските за скиори, слънчевите очила, за които ние имаме спрени, нали, продукти за разпространение. Машини имаме също. И да, бе, много са продукти, наистина, да. Но най-говорим за най-широко потребяваните, нали, продукти, да, които са електрически съоръжения, нали, играчки, лични предпазни средства. Общо взето, голяма ни е гамата на проверки, нали, на извършени проверки на продукти. Кой осъществява контрола за качеството на стоките, които се предлагат на пазара у нас и на какво ниво? Дали Европейски съюз, митници?
доставчици, вътрешен пазар? България е хармонизирала европейското законодателство и ние като член на Европейския съюз сме длъжни, нали, да спазваме изискванията, да, които са в нормативните документи на Европейския съюз. Ние сме ги хармонизирали всички директиви, които се отнасят до безопасността на продуктите. Ние сме ги въвели в нашето законодателство под формата на наредби. Също така и регламенти. Строителните продукти, за тях, нали, регламент, който е в действа, нали, в рамките на Европейския съюз. Така че нашите експерти участват в така наречените АДКО групи, или това са групите за административно сътрудничество, на групи, в които ние обменяме информация, помагаме си взаимно при извършването на надзор на пазара, уеднаквяваме нашите дейности по отношение на надзор на пазара, извършваме трансгранични проекти, проекти, в които ние извършваме проверки на определени продукти с цел уеднаквяване на нашата дейност. Освен това, така че нашата дейност е изключително на европейско ниво, спазвайки, да, европейското законодателство. Освен това, ние в България контролните органи също си взаимодействаме. Съществува един така координационен съвет по надзор на пазара, който е, се ръководи от един от заместниците на министъра на икономиката. В този координационен съвет съответно се определят политиките по надзор на пазара в нашата страна. Ние като контролен орган съответно имаме инструкции, подписани за инструкции за взаимодействие с агенция Митници, с която изключително много добре се партнираме, с НАП. Имаме споразумения, подписани с ДНСК, с Министерството на вътрешните работи, Министерството на здравеопазването също много добре работиме и с други контролни институции. Да. С агенция Митници като контролни органи ние още на база на подписаната инструкция за взаимодействие извършваме надзор на самата граница, където в резултат на от 2016 година обработени 215, около 215 уведомления от агенция Митници, нашите инспектори са проверили около 10 000 продукта, от които около 1500 продукта сме спрели за обращение за по-нататък в Европейския съюз. Значи, добро взаимодействие и засилен контрол. Това, да, го има със сигурност. А запознати ли са българските потребители със своите права и задължения? Най-общо да кажем. Общо взето това се наблюдава, че това е една слабост в световна тенденция, че българският потребител, общо взето, както и другите потребители, под емоцията да си купят някаква стока, тях като че ли в момента толкова не обръщат внимание, че най-малко, че трябва да има продукта да бъде придружаван от инструкция. Преди малко аз мисля, че доста обстойно, да, обясних, нали, значението на инструкцията за употреба. И след това идват вече проблемите и почва да насесират. А тази инструкция за употреба, пак казвам, трябва много внимателно да се чете. Тя просто трябва през цялото употреба на самия продукт, тази инструкция, потребителя от време на време да се я прочита, защото все пак нещо се забравя, за да няма наистина нежелателни инциденти. Да, за да не се стига до инциденти. Да. Както казвате, може би в еуфория, така хората забравят леко, да. Но особено важно е това за родителите. Особено за детските играчки и децата. Наистина родителите може би са тези, които трябва да бъдат много внимателни тук. Абсолютно сте прав, нали? Родителите трябва изключително много да се съобразяват с тази инструкция, която е дадена от производителя, и както казах, че в тази инструкция са посочени именно непредвидимите рискове, за да наистина да няма нежелателни, да, инциденти. Доколко защитени са правата на потребителите днес у нас? Мисля, че всички контролни органи, които работим и в сферата на тази защита на потребителите, полагаме изключително големи усилия,
за защита на потребителя, за защита на обществените интереси, за опазването на околната среда. Именно с нашите действия, с нашите проверки, с нашите административно-наказателни мерки, които ние съответно предприемаме към отделните икономически оператори, към самите продукти, мерките, които приемаме, принудителни мерки, а това имаме именно такива принудителни мерки се спиране разпространението на самите продукти до ново оценяване на съответствието. Ако не е възможно, може дори да се бъдат унищожени продуктите, т.е. или нова преработка, нали, на самите продукти. Ако това е невъзможно, тогава вече пристъпваме към унищожаване, изземване на самите продукти. Така че имаме съответно принудителните мерки, които административни мерки, които можем и закона ни го е позволил да го правим. Да, в края на нашия разговор, тъй като времето вече така ни притиска, ми се ще да припомним отново за кръглата маса днес и какви всъщност ще бъдат така темите. Можем да ги кажем. Да, днеска в двата града, в София и в Варна, в едно и също време ще текат, нали, двете кръгли маси, като акцента в на кръглата маса в София, която е съвместна с Български институт по стандартизация, е на тема играчките. Полезни играчки, безопасни играчки, забавни играчки. Докато в Варна темата на кръглата маса, тя се отнася до безопасни. Тя е по-обща и се отнася именно до безопасността на продукти и стоки и услуги, дали, в които се пускат на европейския пазар. Като тази ще бъде в икономическия, кръглата маса се проведе в икономическия институт със съдействието на Центъра за качество и безопасна защита. Да. От колко часа ще бъде това? От началните часове са 10.30, като преди това в 10, от 10 до 10.30 имаме съответно регистрация на участници, който иска може да заповяда. Госпожо Мухтарова, аз ви благодаря за този разговор и за това гостуване. Желая ви успешна работа. Благодаря. И аз ви благодаря за поканата.